Здравко Узунов е собственик на едно от най-посещаваните заведения в Хасково. В обекта се предлага и бързо хранене. Казва, че през последните няколко дни отчита значителен спад на клиентите. Въвеждането на нови ограничения ще повлияе единствено на дните с по-голяма посещаемост – петък и събота, когато в ресторанта има и жива музика. В момента е без да има ограничения, пак сме ограничени. Те хората са достатъчно стресирани и може би безпаричето ги натиска, така че няма да има чак толкова голямо значение за нас няма да има. Истинският удар, който бранша понася напоследък, са високите цени на електроенергията. Последната сметка на заведението е над 11 000 лева. Рязък скок се усеща и в стойността на всички фактури от доставчиците. Хични е лесно. Особено то тук е голяма изненада за всички нас, защото преди 5-6 месеца не сме очаквали такова нещо. Сега в момента бизнесът работи за тока и за осигуровки и за заплати на хората. Цените растат нагоре. Ние не можем да си позволим всяка седмица да вдигаме цени. Аз последния път съм вдигал цени юли месец, защото тогава бяха много ниски цените. След това цени не съм вдигал и няма как да ги вдигам, защото хората са достатъчно обезпаричени. Така, реално ресторантът работи без никаква печалба. В заведението обаче са наети малко над 40 души. Към момента Узунов предпочита да не печели от обекта, но да задържи служителите си. Все пак варим на лято, не на зима. Щом зимата съм стискал и лято, предполагам, че няма да има проблем. Много трудно човек да направи екип, който да работи по начина, по който искаш ти. И в един момент тия хора на улицата не върви, после няма как да ги върнеш тия хора. Много от заведенията в областта обаче не успяват да оцелеят и някои вече са затворили врати. Това съобщи председателят на браншовата организация на ресторантьорите и хотелиерите в Хасково Стойчо Ганашев. Други се опитвали да пестят електричество, за да оцелеят и отваряли в определени часове.